ще се стопина шеката. Що така на като теб се не стисна? Що не трябва да си дигна акциза? Плати го, плати го, плати, плати за лати. Целувки за тебе, за тебе, за всички тук провадия. Гаси лампите, продължаваме по план. Тази вече ще ме гледаш на широк екран. За това, което ще те направим гони. Каде на мене подходящите готови виж. Като съм майка си, толкова секси. Чак пунчал, едипови комплекси. А, не бъди срамежлива. Щом ще те правя пет пъти по-щастлив. И вятърът в сърцето ми, и огъня в очите ми. Всичко си ми. Нека да свърши концерта, след малко ще снимем.